Казвам се Боян Златков, аз съм доктор по ентомология. Работя като главен асистент в Института по биоразнообразие и екосистемни изследвания към Българската академия на науките. Асоцииран сътрудник съм и на Националната народна научен музей, също към Българската академия на науките. Областта ми на изследване е ентомология. Ентомологията се занимава с насекоми, но тъй като насекомите са твърде много, повече от 1 милион до сега са известни, се занимавам с една по-тясна област, нощни пътероди, по-специално с едно семейство, наречено тортоициде, древни пътеродки, доста видове на брой. С пепероди се занимавам от детска възраст, около 5-6 клас, вече знаех с какво точно ще се занимавам. Продължавам да го правя и сега. Последната ми публикация е свързана с това семейство пепероди. Видът се нарича Фтеохроа фригидана и също в нея, в публикацията си разкривам, че това не е само един вид, а са няколко вида. Проучването, преди да успея да публикувам тази статия, беше около 2 години.